Европейският съюз Генерална дирекция земеделие и развитие на селските райони на Европейската комисия, агенция Стратегма и земеделска професионална гимназия Климент Тимирязев, град Сандански, представят Обща селско-стопанска политика за младите. Опознай Мелник. Програмата за развитие на селските райони, един от инструментите на общата селско-стопанска политика на Европейския съюз в България, насърчава и дейности извън селското стопанство. Целта е създаването на възможности за работа и на по-високи доходи на населението на селските райони. Една възможност за това е развитието на туризма чрез подобряването на туристическата инфраструктура, така че хората от селските райони да могат да покажат своите традиции, обичаи и колорит. Ето какво предлагат Петя и Стефка за посетителите на Мелник. Здравейте, аз съм Стефка Силкова, това е моята съученичка Петя Петливанова. Изготвихме един проект, който смятаме, че на това ниво е много добър. Той е с наименованието «Познай историята и традицията на България» и по-точно на региона Мелник. Мелник се намира на 20 км от град Сандански. Той е известен с своите пясъчни пирамиди и с виното. Целевата група, към която ние се стремиме да предложим този продукт, са туристи, както български, така и чуждестранни туристи, също и местните хора. Целта на нашия проект е да запознаеме хората с града, с неговата традиция, с местните жители. Също и да открием нови работни места, понеже това е един фактор, който е по-занижен в града. Не знам дали знаете, но град Мелник е с 260 души. Той е един от най-малкия град в България. И това откриване на работните места ще допренесе до благополучието на хората в града. Нашата цел за постигането на проекта е запознаване с традиционната с традициите, с местните жители, да ни разкажат малко повече историята за град Мелник, обиколка на забележителностите в град Мелник, като се има предвид Роженския манастир, Златоли, Скоропуловата къща и много други забележителности, запознаване с автентичните танцови с автентичния танц на региона. Следващата стъпка, към която ще преминем, е отиване на самите лузя. Може би, ако е периода на беритбата да берат. По собствено желание да е, нали, няма да ги задържаваме. Може да отидем до Роженския манастир по пряката пътека, която е 2 км. Може с езда на кон или разходка просто. Също до града се намира Златолист, който също има пряк път, който е около километър и половина. Но ние целиме да се види самата красота на природата през очите на птицата, в такъв смисъл, защото самите пясъчни пирамиди са толкова високи и красотата от височината е страхотна. С местните гости може да ги нагостиме. Интересните носи, които са били известни и все още са известни в нашия регион. В града има много стари жители, които си спомнят за великото минало на града. Те могат да разкажат, както и да покажат някои свои придобивки, стари придобивки, да покажат своите станове и да,
да ги научат дори да, да тъкат. Ние смятаме, че този проект може да се извърши за период от 2 години, ако малко повече вложим усилия и ако получим помощ от европейските фондове. Партньор ще ни бъде самото читалище с своите песни и танци. И резултата, който очакваме да получим, това е новия туристически продукт. Публична реклама ще има по всички медии. Ще има отделно разпечатан вестник, който ще се казва за Мелник, нали, нещо свързано с Мелник. Също така и по радията, не само тези, които са в нашия окръг, но и тези, които са нагоре по Северна България. Също така и в интернет ще имаме специален сайт, който ще си направиме нашата туристическа агенция, за да могат повече хора да разгледат и да заповядат при нас. Значи на интернет страницата ние ще можем, т.е. самите клиенти ще могат да напишат и препоръки към нас. В телевизията ние смятаме да покажем нещата, които предлагаме, не само на местно ниво, но и извън страната, защото ние очакваме също и чужденци, които се интересуват от българската история и традиция. Рекламните материали, които ние ще предоставяме, това са някакви чашки с снимков материал, които са на самия град, химикали, картички. Сувенири с най-различни снимки на града. Браво!